www.polita.tk. Всичко това казвам и разбира се, свързано с нашия гост тази нощ, Теодоси Спасов, наричан Кавал номер едно в света. Впрочем, музикалните критици преди години, още когато станахте популярен, ви нарекоха създател на нов музикален жанр, нали така беше? И как... Говорят се всякакви неща. Така ли? Така казват хората. Ние в жълтата преса дори, но аз много не вярвам. Ама как се нарича това с една дума? Етно-джаз може ли да бъде наречен този стил? Кой знае? Съвсем не се наемате стила да... Стила се нарича кой знае. А, така ли? Да. Кой знае стила на Теодоси Спасов? Добре, хубаво, че има чувство за... А кога е започнал всъщност да експериментира с Кавал? Кога е... Да, разбираме ви, господин Рошманов. Имаше тук подобен въпрос в интернет. Позволявате ли си по време на запис да импровизирате с Кавала? Да, винаги. Да. Винаги, но това е интересен въпрос. Първите ми експерименти бяха пансиона на музикалното училище, една дървена барака в Котел. Там след като сготвихме една гозба от оризон и червен пипер на нафтовата печка, бяхме много гладни след стола, ползвахме стола на гимназията, но вече към 9 часа човек огладнява на 17 годишна възраст. След като изядохме тази гозба от оризон, ако си спомнете, не знам дали сте... Да, оризон в вода с червен пипер. Това намерихме, това сготвихме. Това са ни първите кулинарни експерименти. След това направихме, не си спомням коя тема, на Deep Purple за тамбура, кавал и нафтова печка. Е, разкошно е това! Значи експериментите в музиката са свързани с експерименти в кухнята, така ли да го разберем? Ами те вървят заедно. Да, почва се от едното и се свършваше другото. Сега понеже...